Tak. Kolika tam jsi? Sledujeme se snad. Je? Teda dost zase nevíš se, Terencu. Teda dost zase do svojho škádra, jak padáš. Chybáš nemá? I prostě ve dná světky, jak vyščupím. Čak je to obecně asi na chorota. Get tuning. Изолир банд. Изолирахме спиците, скъсаха се и намерихме един от старо колело за 9 скорости SLX. Напаснахме го някак си на команда X5, която е по принцип срам, нали? С шимано тегач не е много добре. 9-10 скорости някак си ги напаснахме. Ела тук да снимаш малко, да? Понеже има липсващи спици, е до толкова се изправя. Малко по-надолу снимай. Подлизо. Ето толкова се върши. Ти добавяш и си е коня. Това е по принцип идеята, само че това в момента е направил. Еми да, рече смисъл, ба една си е туи по тридците. Туи между другото станат бърката. Слъваш някакво тън, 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 тън. Легендата на Добрич. Вие каква баница направо? Кара пасатни баници. Не знам, но не съм жда. Няма с меса са мъча. Не искам. Значи това не е сълмъча, то е чист срещано явление да го бъркат за сълмъча, това е Ванко. Аз не съм сълмъча, аз съм бат Ванко. Да. Сълмъча е. Сълмъча е Германия, отиди. Да, в Германия. Отиди, работи. Петков, 69 номер. Аплодисменти.
състезанието за участници над 18 години с минута и 2 и 85 стотни е Иван Вълчев, 15 номер, аплодисменти. Can't be home, the crime got me. Good night. Yeah, I'm nauseous.